Храните, които могат да попречат на зачеването. Знаете ли, че някои храни могат да повлияят негативно на репродуктивното здраве? Те нарушават хормоналния баланс, пречат на овулацията и намалят качеството на яйцеклетките и сперматозоидите. Аз съм Красимира Стойчева Пекова, доктор и специалист по здравословно хранене и спорт. Имам над 25 години опит в спорта като състезател и треньор по кану-каяк. Ето кои храни могат да попречат на зачеването. Преработените въглехидрати, бял хляб, сладкарски изделия, газирани напитки. Те водят до резки колебания на инсулина, което може да наруши овулацията. Трансмазнините съдържат се в фастфуда, чипса, пържените храни и маргарина. Те повишават риска от хормонален дисбаланс и възпалителните процеси в организма. Прекомерната консумация на алкохол и кофеин. Алкохолът понижава нивата на тестостерон и качеството на сперматозоидите, а твърде многото кафе повлиява негативно върху репродуктивните хормони. Ако планирате бременност или искате да подобрите фертилността си, започнете с малки промени. Намалете тези храни и ги заменете с по-здравословни алтернативи. Тялото ви ще бъде благодарно. За повече полезно съдържание относно женското здраве, последвайте каналите на болница Селена.